сега за чуждите езици отново, но този път за гръцкия в разговор по скайп ще си поговорим с Диляна Иванова, която от 3 години живее и работи в Атина. Здравей, Диляна! Надявам се, че ме виждаш и чуваш добре. Чуваме ли се, Диляна? Здравей! Явно имаме някаква техническа... Така, по-късно пак ще опитаме да се свържем. Здравейте, чувате ли ме? Здравей, да. Надявам се, че ме виждаш също добре. Да, много добре. С каква подготовка замина ти за Атина? Аз казах вече, че от 3 години живееш и работиш там. Знаеш ли езика предварително? Съвсем малко. Знаех около 20-30 думички. Добро утро, добър ден, добър вечер. Нищо повече по гръцки език. Нямах никаква подготовка. И с какви трудности се сблъска? Предполагам, че в началото ти е било доста трудно. По принцип не, защото гърците говорят много добре английски език. Както в България почти всеки българин говори руски, така и в Гърция всеки говори английски, почти от гледна точка на туризма. Това е изискващо правило при тях. Така че нямах проблем с комуникацията от начало, всичко на английски. А в сравнение с английския, на тебе специално, гръцкия по-труден ли ти се вижда? Или вече като посвикваш там в средата, не ти прави впечатление? В началото, да. Вече се свиква и започваш да комуникираш по-лесно на гръцки език, но английския ми идва по-лесно, защото съм го учила по-дълго време. Повече, може би започваш 3-ти клас в училище, а сега изведнъж наново започваш да учиш нов език, нова граматика, по-различна е. Но се свиква. Всичко е въпрос на мотивация. С какво се занимаваш там? Разкажи малко за себе си, с няколко думи да се представиш все пак. Да, работя в вестник Български новини, редактор съм там вече 5 месеца. Вестника разисква проблемите на имиграцията, българите, които са дошли да работят и които се интересуват от законодателството, от правата си, легализация. Всичко, което ги интересува, ние засягаме тези проблеми. Аз водя рубрика "Среща на българи в чужбина" и срещам хората с различни гости на моята рубрика. Българи, жени, мъже, имигранти, разказват за живота си. Да. Това е. Преди това работих редактор, бях във вестник Атински вести около 1 година, но вестника затвори поради икономически причини. Знаете, голямата криза засегна много сериозно Гърция. Това е, с което се занимавам. Има доста българи в Гърция. Много от тях обаче отиват не знаейки езика и въпреки това рискуват. И какво всъщност рискуват те? Предполагам, вече си събрала впечатления. Да, така е. Атина е, както казват, втория по големина български град. След София най-много българи има в Атина. Може би Чикаго, където са около 300 000, изостава. По принцип българите в Атина нямат такъв проблем. Знанието на езика не е чак такъв проблем, особено ако имаш приятел, не ти се налага да говориш на гръцки език. Ако си сам, тогава да. Хората са мотивирани да учат езика, записват различни училища, но главно търсят безплатни. Главно студентите ходят в университет. Аз бях в този курс в университет, до 6 месеца завърших, сега карам второ ниво. И така, хората се интересуват да научат езика, защото живеят тук и те са се социализирали на всички нива. Например, в Практикер работят много българи, в Пиреус банк имаме хора във всяка сфера на живота, на най-невероятни места и говорят много добре. Със сигурност. И средата все пак наистина си оказва влияние. Аз ти благодаря много за този разговор. И аз ти благодаря за поканата. Вие, уважаеми зрители, не спирайте да...